Уроци по английски. Пазаруване в супермаркета. Hello? Can I help you? Здравейте! Мога ли да ви помогна? Yes, please. I need some help. Да, моля. Имам нужда от помощ. What are you looking for today? Какво търсите днес? I am looking for fruits and vegetables. Търся плодове и зеленчуци. The fruits and vegetables are over there. Плодовете и зеленчуците са там. Where can I find the dairy products? Къде мога да намеря млечните продукти? The dairy products are in aisle 3. Млечните продукти са на ред 3. I also need some bread. Също така ми трябва хляб. You can find the bread near the entrance. Можете да намерите хляба до входа. Thank you for your help. Благодаря за помощта. Would you like a bag for your items? Искате ли турбичка за вашите покупки? Yes, I would like a bag. Да, бих искала турбичка. Thank you for shopping with us. Have a great day. Благодарим ви, че пазарувахте при нас. Приятен ден. Thank you. Have a nice day. Благодаря. Приятен ден. Благодаря ви, че гледахте нашия клип. Надяваме се, че сте научили нещо ново и полезно. Ако ви е харесало съдържанието, не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за нашия канал. Също така, можете да ни намерите и в TikTok, където споделяме кратки и забавни видеа. Чао!